Всеки понеделник татко ме водеше на лаута. Чакахме да мине тренировката и след нея задължително трябваше да се здрависаме с бащата. Това ни беше кадема за седмицата. Татко беше сигурен, че докосвайки се до Христо Колев, се докосва до Господ и затова живота му върви. Няма как да е иначе. Този футболист е правен от Господ, всичко може. Когато обичаш бащата, обичаш Господ, разправяше татко. Това ми разказваше в казармата един стар войник, когато бягахме през оградата на поделението на ВВС и ходехме на съседния стадион Локомотив, за да позяпаме някоя и друга тренировка. Не му вярвах много, докато веднъж не отидохме от тях. Жалко, че по това време нямаше GSM-и, камо ли такива с фотоапарат. Защото това, което видях, беше поразяващо. На стената в хола, като светия, бе изобразен той, Христо Колев. В едната ръка държеше топка, в другата емблемата на Локомотив, а над главата му ореол. Ей този ореол, ей този футболист, години наред правеха Локомотив Пловдив нещо много по-различно от всички отбори в България. Заради него през събота хиляди тръгваха още от обяд към лаута и гледаха на стадиона като на храм. А в този храм религията беше само една – Локомотив. И светията беше само един – бащата. Тези, които не са го гледали, наистина не знаят, че футбола може да бъде и друг. Та Христо понякога дори отказваше да бие дуспи, защото му се струваше прекалено елементарно да вкара. Затова си искаше своите, дългите дуспи. Онези фалове, които караха цели отбори да треперят. Все още се разказва за един мач с ЦСКА, когато Георги Димитров искал да си признае, че нарушението е вътре, докато съдията от страх пред четирибуквието го вадил отвън. Свирни дуспа, бе, човек, може да е изпуснат. Докато от тук бащата ще я вкара, молил се Джеки. И бил прав. Аз пък си изпълням един друг матч, между двата Локомотива в Надежда. На него гонехме топките, а след матча чакахме за автографи. Идол ни беше Бойчо Величков, нападател, на който, ако играеха тогава, резерви щяха да са Игара и Мара. Та след срещата Бойчо и Христо Колев си говореха като приятели, като са отборници в националния отбор. Единият тогава го искаше Левски, а другият ЦСКА. От тогава са ми се запечатали в съзнанието думите на бащата. Бобър, какво да правя в София, бе? На армията ще съм само Христо Колев. На лута съм бащата. Явно това е жилката, която има самочувствието да прати София на майната си. Двама са го правили. Най-големите, най-великите в историята на пловдивското локо. Зума и бащата. Телевизионен център Пловдив пази кадри с бащата. Не са чак от толкова отдавна. Сигурен съм, че всички онези момчета, които сега ритат по терените в А-група, могат да разберат кои са всъщност само след 30 минути в ТВ компанията на Христо Колев. За тях външният фалт е забранен от лекарите, защото упражняването му води до луксация. Всяко тяхно спиране на топката е всъщност къс пас. Всеки опит за 30-метрово подаване е среща с неизвестността. Докато за Христо Колев, за бащата, това бе начин на живот. Той може с топката това, което днес някои футболисти не подозират, че е възможно. За класата, за величието на Христо Колев говори още един факт. Той е първият български футболист, продаден за повече от $1 милион. Гръцкият Панатинаикос плати за него $1 милион и 200 хиляди плюс още 200 хиляди след спечелената титла и купа на страната. За да се разбере колко е чудовищно това, трябва да се индексира сумата. След това става ясно, че ако днес Христо Колев играеше, цената му щеше да е 10 милиона евро. Според Калчо Меркато, това е цената днес на куп на Локомотив и Ботев. Че даже и артисва. Ама много артисва. Затова е хубаво Пловдив да знае кого е имал. И кой се завърна на пейката на лаута. На нея вече седи най-големия. Негово величество, бащата.